Затова Господ сам ще ви даде знамение. Ето, девица ще зачене и ще роди син. И ще го назоват с името Емануил. Исая 7:14. Защо днес започваме с думите от това сияйно пророчество? Вероятно се досещате. Който има колебания, ще разбере със сигурност до края на предаването. Аз съм Георги Милков. Ето какво ще видите в религията днес. Разговор с неврокопския владика Серафим за митрополит Борис, убит по време на комунистическия режим. Българската православна църква за пророчеството и езичеството. Хебраистът Димитър Кацарков разказва за юдейската печал от грехопадението на Каин до Холокоста. Кои са двамата нови католически епископи в България? В рубриката Под едно небе, манастира на сестрите францисканки в град Раковски. В студиото е негово високо преосвещенство, неврокопския митрополит Серафим. Добре дошли, ваше високо преосвещенство. Добре заварили. Днес ще си говорим за двамина много известни люди от вашата неврокопска епархия. За митрополит Борис, загинал с мъченическа смърт, и за Ванга, която е също много свързана с вашата епархия, тъй като утре има една годишнина. Но първо за митрополит Борис. Тъй като преди 5 години вие внесохте едно писмо в Светия Синод, за да започне процедура за канонизацията на митрополит Борис. Каква беше движещата сила зад това ваше действие? Да, действително, преди 5 години вече минаха, 2016-та, внесохме писмо, с което писмо Неврокопският епархийски съвет се обърна към Светия Синод на Българската православна църква, за да поискаме благословение да започне изследване на живота и делото на митрополит Борис с оглед на възможността да бъде той канонизиран за светец на Българска православна църква. Движещата сила да се официализира тази дейност преди всичко е народната почет, която така или иначе има към митрополит Борис още от момента на неговото убийство. Абсолютно навсякъде в епархията, както се вижда и от документите, в цялата Българска православна църква неговото убийство е прието като мъченичество още в времето, когато то е извършено. Единодушни са всички негови съвременици, включително и българският патриарх Кирил, неврокопският след него митрополит Пимен и множество други духовници, които по един или друг начин са записали в по-близко време или в по-късно време своите мисли относно митрополит Борис. И тъй като нямаме така завършен процес на канонизация по отношение на светии на нашата църква от по-ново време, тук може би трябва да визираме не само периода на комунизма след 44-та година, но дори и периода на турското робство, където също има много мъченически пострадали и мирени и духовници, чието живот не е толкова известен, но има сведения и също може да се работи по отношение на тяхната канонизация. Една от другите така движещи сили е примерът, който имахме с канонизацията на архиепископ Серафим Соболев, който сравнен с митрополит Борис, мисля, че не може да говорим за някаква разлика в достоинствата по отношение на това и един български архиерей да бъде канонизиран. Разбира се, не е въпросът да се копира някакво действие по отношение на един духовник, да бъде пренесено и върху друг. Налични са реално такива предпоставки, които обаче трябва да бъдат добре проучени. И другото, което е така залегнало като основен мотив, е това, че
тази канонизация не трябва да бъде просто един административен акт на иерархичното началство на църквата, а трябва да бъде свързана и с разпространяването и действително изразяването на почета към този, който ще бъде канонизиран от православния вярващ народ. А за да се стигне до там, е необходимо доста работа да се свърши по популяризиране на личността и делото на митрополит Борис в още по-голяма степен, тъй като виждаме, че в процеса на работа се разбира, че има доста неща, които не са известни, сега вече стават известни, но са в подкрепа на тази идея, към която вървим. Митрополит Борис е вероятно един от най-изявените архиереи на своето време и за него е писано много, знае се, въпреки че има и още непознати детали, както казвате, предстои работа да се открият още много неща. Но един такъв детайл е, например, че първият български патриарх след възстановяването на българската патриаршия през 53-та година, Кирил, е всъщност негово духовно чедо. Те се запознават, мислят, че през 22-24-та година за пръв път се срещнат. Да разкажем по-подробно за житието и за достоинствата на митрополит Борис. Един изключителен ерудит, полиглот и много още неща могат да се кажат за него. Да, по отношение на наистина неговата образованост и така интелектуални качества, това е една от най-известните части, може би, от неговия живот. Друго по-интересно е това, което би се изследвало, може би, на първо място при канонизация на един светия, това е чистотата на вярата, неговата вероисповед. А митрополит Борис има блестящи текстове, от които може ясно да се разбере чистотата на неговата православна вероисповед и то поднесена по много добър, достъпен начин. Това са писма, които той пише окръжни до свещенството, да кажем, в епархията, посланията до пастото, когато стъпва в длъжността си като митрополит, някои писма, за които свежда до знанието на Светия Синод проблеми от живота на епархията, особено последната година от неговия живот, 48-ма година. Откъси от протоколите на Светия Синод, където са записани тогава стенографски неговите изказвания, там просто може да се види наистина една голяма точност на вярата и едно ревностно отстояване на тези истини, в същото време не фанатично, но с любов и грижа към поверените човешки души, каквато винаги е проявявал митрополит Борис към християните от своята епархия, въобще към всички хора, които са се така допирали до нуждата да им помогне или да бъдат под неговите грижи. Другото, което е интересно, е неговият смирен образ на земен човек, който е бил много достъпен с голяма така любов и към децата, и към всички хора въобще, много човешки, много земно и естествено така се е държал. Такъв много спомен пъти се пази и до днес за него. До ден днешен, да, това е неговият образ на един много смирен и свят човек. Просто самото излъчване на дядо Борис е било такова, че първото впечатление от тези, които са се срещали с него, е било за свят човек, наистина. Обичал е природата, обичал е планината, обичал е молитвата, също това е важно, богослуженията, старал се е винаги всичко да бъде изрядно по време на богослуженията. Има един обичай в онова време, може би в по-предните времена, духовниците, които отиват сутринта на богослужение в храма, са се преобували. С едни обувки са до влизането в храма, а вътре ги чакат чистите обувки, които те обуват, за да влезат, за да не внесат никаква нечистота в храма, особено по време на Святата литургия. И
за дядо Борис ясно има запазени такива спомени, за обувките, които той винаги с неговите помощници са носили заедно с другите богослужебни неща, необходими за Светата литургия, и обувките, с които той трябва да се обуе, за да служи Светата литургия. Един малък детайл, който показва неговото благоговение към светинята, към Бога, неговото почитание и любов към Бога и към църквата и богослужението. Много такива неща излизат сега, които показват наистина неговия едновременно иземен, но и възвишен свят образ. Безспорно, той е един ерудит, много начетен човек, писмовен, оставил е много като творчество също. С цветен език, такъв достъпен за хората и в същото време брилянтен като изказ. Той нарича епархията, полукоповерената ви, същата тази неврокопска епархия, епархия, голготска епархия. И всъщност той намира своята голгота именно там, излизайки от храма след една литургия, и всъщност намира мъченическата си смърт. Да ви попитам, ясни ли са, изучени ли са всички детайли около неговата смърт, всъщност убийството му? Може би това е едно от нещата, които най-трудно би се проучило до край, но в голяма степен нещата вече са известни на базата пак на документи, на спомени, и наистина оказа се, че в това време, в което отпочнахме това официално издирване и описване на всички неща, свързани с живота на дядо Борис, все още имаше живи хора и още има, слава Богу, които, макар и в детска възраст, но с добра памет от това време, са запомнили включително и детайли от момента, нали, свързан с неговото убийство. Ясно е къде е станало, как е станало, по кое време. Нали, това е било след литургията, не веднага, разбира се. Свещеникът в село Коларово ги е поканил, него и свещениците, които са служили там, заедно с шофьора и с малка група хора, в една малка скромна къщица, която и до ден днешен се е запазена. Запазено е стълбището, на което той е бил прострелен, излизайки от къщата. Били са на обяд и по време на обяда той вижда през прозорчето, че отвън е този бив свещеник Илия Стаменов от село Хърсово, който го чака за разговор. Явно този момент не е бил неизвестен за дядо Борис, че този човек ще се появи там или пък на някое друго място, може би, е било очаквано той да се появи. Но това е внесло смут в душата на дядо Борис и той е помолил за извинение, излязъл е от обяда и отишъл да проведе разговор с този човек. Чули са се няколко реплики, след което се чуват изстрелите и се вижда как последните му думи са били: не, не прави това. Това е голям грях. Да. И пада прострелен и умира там на место. Какви са били подбудите за убийството? Няма откъде. До сега не сме попаднали на официален източник и може би, т.е. и не очакваме да попаднем на някакво официално разпореждане, да бъде убит или отстранен. Но това не изключва възможността той да бъде инфилтриран агент на комунистическата власт. Това е първото убеждение, което заляга във всички хора тогава, че, нали, комунистите, новата власт, го убиха. Това го казват и историци днес, запознати с архивите на Държавна сигурност. В архивите на Държавна сигурност, поне с тези документи, с които разполагаме, ясно може да се проследи, че последните години дядо Борис е бил следен непрекъснато. Имало е определени хора, които на всяка една служба са присъствали и са записвали точно какво той говори. Той е обявен за враг номер едно на народната власт. Обявен е за враг номер едно на народа в Пиринска Македония. И това е, може би, защото от една страна насърчава хората да не се отказват от вярата си, да не се откъсват от църквата си, ако ги убеждават да не носят кръстчета и други външни изрази на своето вероисповедание, те да не се отказват. Това са ясно записани от неговите доносници, думи негови, които фигурират в протоколите. И оттам пък може да се видят едни така блестящи, нали,
проповеди в един много труден момент, които са насочени към хората, с оглед на това да ги укрепи в вярата, в това изпитание, в което църквата тогава се намира. Защото вече по това време има безследно изчезнали свещеници, други цивилни лица, свързани с живота на църквата. Голяма част, знаем, от интелигенцията има ясно, нали, освидетелствани убити, нали, и духовници по това време. Дядо Борис вече е написал своето обращение към Светия Синод с молба то да бъде сведено до държавното ръководство и да се обърне внимание на издевателството, които се извършват над духовенството в Неврокопска епархия. Ще ми се, Владико, наистина този процес по канонизацията да протече по-бързо. Разбира се, това е дело не само на Българската православна църква и на цялото ни общество. Дано това да се случи, тъй като го дължим на паметта на такива хора като митрополит Бориса и на всички свещеници, загинали с мъченическа смърт по това време. И тъй като остават още малко минути, нека да ви попитам, тъй като утре мнозина ще се сетят, че се навършват 110 години от рождението на Ванга. За нея ще се говори още през годината, тъй като това лято се навършат и 25 години от смъртта й. А тя е много дълбоко свързана с вашата Неврокопска епархия. Помага ли времето, според вас, Владико, всички ние, както и църквата, разбира се, да погледнем отдалечина с едно така по-обективно око на Ванга? Със сигурност е необходимо време, за да се погледне и с по-обективно, и с по-ясно разбиране за личността на Ванга от една страна и за явлението Ванга от друга страна, защото аз мисля, че трябва да се разглеждат отделно тези неща. И това ще даде по-голяма яснота по отношение на, директно би го казал, невъзможността за нейната канонизация, тъй като не веднъж и не един човек поставят и този въпрос, но нещата са много различни, погледнато от гледна точка на църковното разбиране за святост и канонизация, т.е. за да има прогласяване на светец, необходимо е да има наличие на благодата на Светия Дух в неговия живот. Трудно може да кажем това за Ванга. Нейният случай много ясно се разбира, когато направим сравнение с онзи случай от Деяния апостолски в Филипи, който между другото така погледнато в мащаба на пътешествието на Светия апостол Павел, не се намира географски много далеч от Рупите. Та там Светият апостол и неговите спътници срещат една слугиня, която имала дух да пророкува. И с това е докарвала много печалби на своите господари. И понеже явно не се обръщали внимание така известно време, но тя е непрекъснато им е досаждала. И тук е интересното, че тя също е говорила и казвала истина, нали, че тези хора, е сочила тя, говорят за живия Бог, за възкресението от мъртви, нали, което е безспорно. Но това е досадило доста на свети Павел и той запретил и изгонил от нея духа на пророкуване, което пък огорчило господарите, които се лишили от печалбите си и извършили така една агресивна постъпка спрямо свети апостол Павел с груба сила. Той е бил затворен. После пък се оказва, че те са в грешка, защото той пък е римски граждани, нямат право без съд да го затварят. Той е освободен. Но не можем да отречем, че Ванга, знаем отношението на църквата, но тя беше все пак една много религиозна жена и в години, в които да се говори за Бог, за християнство, за религия, беше немислимо и дори забранено. Тя насърчаваше хората да вярват в Бога и да ходят на църква. Защото даже казваше, нали, те в Бога не вярват, искат аз да им помогна. Със сигурност може да говорим, че тя е израсла в време и в среда, в която традиционно хората са били с православна християнска вяра и са имали ясна представа какво е църква, какво е богослужение, каква е вярата. Но, може би, недостатъчно грамотно са познавали своята вяра.
Но в последствие, с годините, моето така убеждение е, че в нея настъпват изменения и то не без чужда помощ. Все пак тя е една незряща жена, която е имала винаги хора около себе си, които, виждайки този дух да предрича в нея, може би им се е харесало така да бъдат около нея и тя да бъде така обект на внимание. И това, време, това нещо с времето не се лекува, не се така вкарва в едно здраво направление, каквото, нали, би дало ясното познаване на учението за, на църквата за такива духовни явления. И съответно това отвежда нещата в една съвсем друга посока, в каквато вече е по-известно явлението Ванга и в нашето съвреме. То се оказа, че и в тези години напоследък, тъй до ден днешен, като отворим някои сайтове, може да видим, че нейни пророчества за всяка една година, всеки един месец продължават да се множат, което е много учудващо. Та, мисля, че времето помага да се разберат нещата и така да се внесе със спокойствие една по-голяма яснота върху този нейн начин на живот. Има, разбира се, така и богословски трудови писани върху нея, но те по-трудно биха се възприели от по-широката аудитория. По-скоро с времето и ограмотяването в вярата на повече хора, чрез формите, които имаме като възможност да преподаваме нашата православна вяра и православно вероучение, особено децата и подрастващите, ще има по-голяма яснота и по такива проблемни явления, каквото е явлението Ванга. Благодаря ви, високопросвещени владико, за този разговор. Този месец католическата общност в България се възрадва дважди. За пръв път в катедралата Свети Йосиф в София бе ръкоположен нов епископ. А дни по-късно папският нунций у нас оповести избора на Ватикана за още един епископ. И двамата застанаха пред камерата на религията днес. Вижте. Първият месец от новата 2021 година донесе поводи за радост на католическата църква в България. На 17 януари в катедралата Свети Йосиф в София за епископ бе ръкоположен Румен Станев, служил дълги години като свещеник в Раковски. И както всички казват, бил избран от Светия престол, защото е близо до хората. И още като избрах да стана свещеник, моето беше точно това, да служа на другите и че няма по-голяма любов от тази да отдаде живота си за другите. Приемам свещенството като едно служение, както Исус е дошъл на земята да служи, а не да му служат. И така приемам и епископството, да мога да... Не искам да се откажа от това, да продължа да служа на хората, да ги вода към Бог. Сега с какви чувства ще изоставите това паство, за да се грижите за друго по-голямо в София? Моят диапазон, можем да кажем, се разширява. Те са вътре пак в... така, моите задължения до някъде. И не бих казал, че ги изоставям, но все пак няма да бъда толкова време с тях, колкото съм бил до сега. Така, малко има лека тъга. С какво друго ще трябва да се разделите? Може би с любимия ви отбор Ботев Пловдив или... Не бих казал, че се разделя, защото той си в сърцето. Той както обичата към Бог си, обичам, нали, на първо място и винаги това ми е било в моето служение. И чак след това, когато съм имал възможност, винаги съм ходил и на мачовете. Също знаем, че папа Франциск и той също така поддържа Сан Лоренцо. Приема много често футболисти. Защото спорта също е един начин на възпитание. В Раковски дори бяхме организирали турнири по футбол. Събирахме младежи от няколко националности. Грижихме се за тях. Помагахме им. Миналата седмица дойде още една добра вест за българските католици. Апостолическият нунций в София, монсеньор Анселмо Гуидо Пекорари,
обяви, че папа Франциск назначава енорийския свещеник на Велико Търново и Габрово Страхил Каваленов за епископ на Никополската епархия. Защо светият отец Франциск, сред толкова много добри свещеници, избра за епископ точно монсеньор Страхил? Не знам, но имам голяма улика. След апостолическата си визита в България, папа Франциск с писмо ме помоли да благодаря на организаторите на посещението и уточни. Специални благодарности на отец Страхил Каваленов, който толкова успешно се справи като преводач и в същото време ми даде прекрасно свидетелство за апостолско усърдие. Разбира се, трогнат съм. Трогнат съм и съм безкрайно щастлив. Още повече, че за мен тези три дни близо до папа Франциск бяха един празник. Един празник, който започна още с неговото слизане от самолета, където моментално той наруши протокола. Трябваше да застана зад него и да поема функциите на преводач, без да го поздравявам, без да имам някакъв друг контакт с него. Обаче това, което първо ме смути, а после ме накара да забравя всяко притеснение, че папата се обърна и ми подаде ръка. И това просто всичките ледове, които имах в себе си, стопи. И нямах вече никакви притеснения в общуването си с него. Непрекъснато му разказвах за моя опит на свещеник в Велико Търново и Габрово, за всичко това, което трудностите и радостите, които преживява и нашата Никополска епархия, т.е. католиците в Северна България, защото вече бях генерален викарий на епископа, за всичко това, което ме вълнуваше. И той слушаше с огромен интерес всичкото това, интересуваше се, задаваше безкрайно много въпроси и споделяше моите радости наистина и се радваше на това, на което се радвах аз. Никополската епархия е на 370 години място, на което са служили такива ваши предшественици, които вече са в историята. Това някаква отговорност допълнителна ли? Е, така ли го чувствате? Разбира се. Епархията е създадена през 1648 година от тогавашния папа Инокентий X по искане на една велика фигура в историята на католицизма в България и изобщо в българската история, архиепископ Петър Богдан Бакшев. Тъй като 17 век е златния век за българските католици, той има нужда от помощ, от подкрепа. Заради това и моли Рим да създаде наред с Софийската сардикийската архиепископия, която той оглавява, още такива структури, сред кои една от които е именно Никополската епархия, чийто пръв епископ е Филип Станиславов, който издава в Рим през 1651 година известния Багар, една от първите книги, печатни произведения на новобългарски език с новобългарски елементи и също така, който допринася много за организирането на все още младата католическа общност в България. Блажен Евгений Босилков, който засвидетелства своята вяра и вярност на църквата с проливането на кръвта си през 1952 година, заради което и папа Йоан Павел II го издигна сред блажените, сред светците на католическата църква. Апостолическият нунци, когато ви представяше, каза за вашата начетеност и 8-те езика, които говорите, това ли е една от вашите ревности като служител? Моето призвание Бог ми разкри доста късно. Аз завърших история тук в Софийския университет, работих в тази област, преди това завърших класическата гимназия. Затова и три от тези езика са всъщност класическите езици, с които горе-долу все още се справям. Но да, всъщност имах съвсем други планове, но Бог е този, който прави историята. В един момент на моята история Бог се намеси в нея решително. Просто ми каза, следвай ме. И макар, че аз имах своите страхове, имах своите притеснения,
Боях се да тръгна по този път, който един път слабо познат, почти неизвестен в България. Все пак той не ме остави, така да се каже, спокоен до момента, когато казах наистина да и тръгнах. И тогава, макар че преодолях много трудности, за което благодаря, защото оцених дъра на свещенството, в крайна сметка той ме доведе до него и от тогава аз не съм съжалил дори за момент. Беше 1995 година, тогава папа Йоан Павел II, сега светец на католическата църква, организира за младежите в Европа среща в Лорето. И навръщане от тази среща, която беше за мен едно изключително преживяване, там близо 500 000 младежи от цяла Европа се бяха събрали, за да се срещнат със Светия Отец Папата, служихме литургия в църквата Санта Мария дели Анджели, Света Мария на Ангелите, и там по време на литургията, където бе прочетено Евангелието от Лука за изпращането на Христовите ученици на мисия да проповядват настъпването на Божието царство, тогава с мен се случи нещо. Нямаше някакви космически преживявания и света не се разтресе, но аз разбрах, че нещо се е променило дълбоко в мен. Излязох различен и това беше началото на пътя, който ме доведе до свещенството, а вече и до епископството. В студиото вече е Димитър Кацарков, хебраист. Добре дошли, и първо за тези наши зрители, които за пръв път чуват хебраист. Що за занимание е това? Хебраист е подобно на арабист. Занимаваме се с Близки изток, с историята на еврейския народ от древни времена до съвременето, до държавата Израел. Изучаваме иврит и включително и регионалните диалекти на иврита, и занимаваме основно с историята и културата на еврейския народ и на юдеизма. Поканих ви, защото тази седмица, на 27 януари, когато беше денят за възпоменание на жертвите от Холокоста, вие написахте едно есе, в което, преминавайки точно през тази история на юдейския народ, я определихте като един низ от скърби и печал. Робства, разселвания, геноцид. Колко важно е това за разбирането на съвременните процеси? Това е важно, защото така разбираме защо еврейския народ е капсулиран и защо е пожелал да има собствена държава, и защо тяхната общност е така по-затворена и по-обгърната с въпросителни. Защо често може да набедиш тяхната общност, защо, например, Холокост се случва, защо те са живели по-капсулирано, по-затворено в всякото общество, във всяко едно общество, в което са живели. Казвате, че юдаизма е единствената от монотеистичните големи религии, която не търси универсализъм. От трите аврамически религии, да, тя е най... тя не търси разпространение. Нали, ако кажем за християнство, че му отнело 300 години, за да се наложи като религия в Римската империя, и отделно, ако исляма за 80 години успява да се наложи целия Магреб и целия Близък изток, при юдеизма нямаме това. Имаме няколко библейски разказа, които разказват за това как племената, когато са обикали още в книга на Съдиите, как някои градове приемат юдеизма, обрязват се, сключват така начин талионен съюз с Бог, тленен. В историята реално имаме един само случай на насилствено посявяне на юдеизма, и това е от епохата на царството на Хашмонеите, така наречените Макавеи, когато Александър Яней подчинява идумийците. Но по-късно от идумийския род идва най-последният велик юдейски цар Ирод. Ирод велики, по който обаче се случват други драматизми, пак има кръв, пак има тревога, пак има печал. Да. От грехопадението на Каин. Така започвате историята, всъщност, в диране на разбирането за защо тази история е пълна с печал. Каин, който е първия роден човек на земята, но в същото време и първия убиец. От какво е провокирано убийството му? От завист. От завист, да. Този грех, нали. Той,
той като че ли ще преследва еврейски род. Същата история се намира по-късно и в началото на Великото Обединеното Еврейско царство. Саул и Давид. Защо Саул нарежда смъртта на Давид? Защото тя се проваля, защото смята сам в затворен в своя дворец, разкъсван от завист, че Самуил е помазал Давид за цар. Да, Самуил. Много е важно също в Танаха, това е сборната книга на еврейската вяра, на юдейската вяра. Там се споменава точно това, че имената на хората, те им носят и функцията, която изпълняват. Самуил, името Самуел, името ми е Бог. Нали? Тоест, ако Бог избере Давид за цар, той означава, че няма легитимност и завистта го разкъсва. Края на неговото царуване е ужасно драматичен. След като той изпада в тези съмнения, самоизолира се, вероятно и в депресия. Всъщност в тази последна битка, която води с филистимците, Гилбоа. Неговия син Йонатан умира. Накрая той се самоубива, тялото му е разчленено, главата му на една страна, тялото му виси от вратите от портите на града. И всъщност всичко, което той е правил през целия си живот, рухва за един ден. Края на израелската стара държава. Да, за да дойде Давид, който е обединителя, нали, той и чието син ще дадат най-бляскавите времена на Обединеното израелско царство. Но то трябва само половин век, може би. Давид пък има горчевината на своята старост с всички бунтове в семейството. Въобще, библейския разказ за тези първи израелски царе е сякаш Шекспирова трагедия. Да, да. И брат убива брата. Как този нали, Кайнов грях се предава върху целия род, върху племената, върху тези, които са формирали държавата. Не случайно веднага след смъртта на Соломон, на двамата сина се скарват, кой от любимата жена, стават две царства, Израил и Юдея. Едното посъществува 200 години, другото посъществува до 585 година преди Христа, когато Навуходоносор II унищожава първия храм и пленява еврейския народ и го завежда в Месопотамия. Така наречения Гевуд Бавли, така наречения вавилонски плен. Да, всъщност венецът на всичките тия драматични събития е отвеждането на евреите в вавилонски плен. И там, в Вавилон, те всяка счезнат от копнеж по родината. Седат на бреговете на Ефрат и пеят тия проточени свои псалми с надеждата, че един ден ще се върнат в обетованата земя. И когато всъщност този ден настъпва, когато персийският цар ги пуска да си тръгнат, да. Те пак поемат по пътя на страданието, през тая пустиня, която няма вода в нея, ни чукари, за да стигнат до Ерусалим, който е пустошен, разрушен и върху темелите на тия пепелища те да започнат нов живот. Да, вавилонския плен се характеризира с нещо друго. По време на вавилонския плен и в края на царството Юдея са живели двама от тримата най-важни пророци в втората книга на Танаха пророци. Това е Езекиел и Еремия. И Езекиел прави най-важните пророчества. Това включително и за третия храм, който все още не е, нали, не съществува. Този период се характеризира с това, че евреите създават концепцията какво трябва да представлява тяхната държава. И не случайно, когато Кир ги освобождава и ги слага и ги връща в Палестина, тогава той им дава статут на религиозна общност. Имат си техния първосвещеник, им дава право да има вероисповеданието и те има една фигура на един принц Зоровавел, който успява да възстанови част от храма и има така наречения Зоровавелов храм. Цялата тази история наистина изпълнена с ужасен драматизъм и печал. Обаче на финала сякаш настъпва катарзис. Имаме очистване, реабилитация. Не е ли това всъщност история на човешкия род? Да, може да се нарече така.
честно казано, еврейският народ е един от малкото, който не, много малко е съществувал с държава. Те вечно са били част от други държави. Те вече са били преследвани, може да се каже. Едва сега, в днешното време, съвремене, живеем в държава, която мога да нарекат своя. Преди това, това е една безкрайна борба и безкрайен път на... Робство, част от други империи. Безкрайен път на намиране на, на мястото си. Да. Но дори и Холокоста, което е, вероятно, най-драматичният елемент от, от съвременната история. След него отново виждаме това възраждане, за да стигнем до днешен Израел, който е технологичен бум. Хора от цял свят взимат техните технологии и се учат от това, което те са постигнали. Феноменално е как има един град като Тел Авив, където може да срещнеш най-модерните технологии и също време на по-малко час път е религиозния център на света, Йерусалим, където всички религии някакси присъстват. Това е, нали, интересната смес, която съставлява тази държава. Има, както има и много, много напреднала индустрия, така има много религиозни хора там. Това трябва да забележим. И самите юдеи, те имат свой вътрешен диалог с религията. Сестокуарни и харедим, така наречените религиозни евреи. Заради този голям обрат ли ви е интересно да изучавате историята на юдеизма и на юдейския народ? Да, да, защото това е история, която, за, както казах и в моето есе съм написал, това е история за силата на човешкия дух. Макар и след всички тези робства, след всичкото убийства, геноциди, милиони, умели, днес те като че се гледат по-оптимистично от много други хора, много други народи по света, където някакси се обърна монетата. Те гледат оптимистично бъдещето, ние като че ли гледаме по-песимистично. Това може да бъде един хубав урок за всички нас. Как след погрома би трябвало да дойде възраждането? След тази криза, например, с коронавируса, винаги, според мен, следва момент на излекуване. Много ви благодаря за този чудесен разговор. Сега, в рубриката Под едно небе ще ви представим манастира на сестрите францисканки в Раковски. Едно не само интересно, но и важно място с роля във възпитанието и обучението на католическата общност у нас. Години вече, както положих първи обети, 21 годишна възраст, почувствах този зов на Бог и с радост продължавам да служа на Бога в мисиите, където ме повика. Сестра Елка Станева е една от четирите монахини-мисионерки, избрали за свой дом манастира Света Елисавета в Раковски. Този избор определя и живота им, вдъхновен от Бог и в помощ на нуждаещите се. Радвай се, благодатна Марио, Господи, с Тебе. Благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешни си. Сега... Присъствието на сестрите францисканки в България датира още от далечната 1931 година, когато откриват сиропиталище в Пловдив и помагат на деца в нужда. През 1949 обаче са принудени да напуснат страната. След дълги години на отсъствие, когато в България идва отново религиозната свобода, те се завършват, тъй като в град Пловдив има вече доста други религиозни общности, които служат в църквата. А тук в Раковски е имало нужда от помощ и тогава решават да дойдат в Раковски. Това се случва около 90-те години, непосредствено след падането на атеистичния режим. В началото под църквата през Свето сърце Исусово е имало помещение, където се събирали групи и деца за вероучение. Но броят на вярващите растял, а помещенията отеснели. Малко е парадоксално, в малки зали се събират много хора. В днешно време големи зали, по-малко хора, но това са знаци на времената. И фактически от 92-а година е построен този манастир, който е посветен на Света Елисавета, унгарска. Имаме предимно пасторална дейност. Това означава каквато нужда има в енорията. На нея откликваме. Било с малки, било с по-големи, с семейства, с възрастни, с болни.
Моите ръце са ти нужни и сърцето с младежкия план. О, Боже, ти на мене се спря. Твоите устни моето име каза. От години монахините от манастира посвещават ден от седмицата на хората със специфични потребности от региона. Сина на Венанко Георгиев от Белозем е роден с увреждания. Тук получава внимание и се чувства полезен. Много добре му действа тук аудиторията с другарчетата и те вече 4-5 години ли вече опознаха се. Тук се чувства съответно много добре между тях. И в студ, в сняг, в дъжд ние си идваме всяка сряда на занимание тук. Аз се казвам Стойка Шишкова, майка съм на Калоян. Ние тук идваме от доста години. Това е едно развлечение за тях. Той обича сестрите, отчетата. Те са хората, които правят за нас толкова много неща, че никой друг не е направил. Той е роден така, 30 години. И съм благодарна на малкото, което прави. Ето, разбира, до някъде не може да говори определени думи, но достатъчно. Аз живея с надежда и вяра, че ще се оправи. Вярата не е нещо, което е свързано само с църквата. Вярата е нещо, което ние трябва да живеем извън църквата. Не само ние търсим Бог, Той също търси нас. Всъщност, ако четем Библията, ще разберем, че в нея не е само дългият път, който човек извървя, воден от Бога към спасението, обратно към Еден, към рая. Но в същото време виждам и дългият път, който Бог извървя към сърцата на хората. Трета година започнах тук. Сравнително нов съм, все още опознавам хората, опознавам мястото, въпреки че съм от град Раковски. Хората обичат църквата, те се разпознават в нея. Детството на Венета Рончева е минало в църквата през Свето Сърце Исусово, в непосредствена близост до манастира. В храма се намира иконата Майка на Добрия съвет, която според историческите свидетелства спасява града от чумата. Израснала съм тук. Моята баба работеше в църквата, когато бях малка. Тази картина, икона е пренесена от Италия. Оставена е тук през 17 век. Края на 18 век е дошла голяма пандемия, чума. И хората са били много застрашени. Но тъй като са вярвали, са взели картината и се изкарали и са направили шествие из целия град. Веднага спира пандемията от чума. И в знак на благодарност всички жени, които имат накити, са дарявали всичко за тази икона, да се направят коронки на младенеца и на Дева Мария. На 6 май 2019 година, по време на Светата литургия в Пресвето Сърце Исусово, папа Франциск дава първо причастие на 242 деца. Едно от тях е Симона. Аз съм родена в Рим, в Италия. Аз съм виждала папата отдалече, когато бях по-малка и когато си дойдохме тук, разбрах, че съм едно от децата, които ще получат светото причастие от него. Сякаш не вярвахме. Всички родители бяха много въодушевени. Всеки беше обхванат от една такава емоция, която ние сигурно ще помним цял живот. Беше вълнуващо. Всички стояхме тук и го чакахме да дойде и викахме неговото име. Който си на небесата, да се свети името ти. Спомени за блаженото посещение пазят и в манастира Света Елисавета, където папа Франциск отсяда за кратка почивка. Това е книгата, в която Светия Отец се подписа след това, като един спомен за нас, сестрите. Много ви благодаря за топлото посрещане. Направихте ме много щастлив. Направихте ме щастлив и с вашите молитви, и с вашите добри сърца. Обещавам ви моята молитва. Бъдете здрави
и благославяйте всички с вашата доброта. Бог да ви благослови, папа Франциск. Мисията на сестрите францисканки прехвърля и границите на България. Така в края на миналата година сестра Елка заминава за Италия в помощ на пострадалите от пандемията. В Италия имаме много манастири, където има много възрастни сестри, които са били по мисии по целия свят. И в един момент, когато вече не могат да бъдат в мисията, се оттеглят, за да бъдат обслужени здравословно. И точно преди рождествените празници се получи тази ситуация, че всички така бяха пострадали от тази болест. Също и тези хора, които се грижаха за тях, понеже има много миряни, които се грижат, също и те не можеха да помагат. За вярващите в Раковски тежките времена отминават, когато пазиш вярата и общуваш с ближния, когато радост носят не само земните блага, а любовта между хората. То, ако един човек не пожелае да приеме Бог, не пожелае да се отвори за Него, не пожелае да го търси, няма как и да го намери. Когато човек има вяра, когато има духовен палат, може да се справи абсолютно с всякакви ситуации, независимо къде се намира. Нека всеки да се стреми към това, което може да даде и това, което може да не свържи, а не към обратно, това, което мога да разделя и което не мога да дам. Така че нека да се стремим, като това няма значение религия, няма значение каква принадлежност сме, нека да се стремим към това, което ни обединява. И това са думи на папа Иван 23, който е казвал много в неговия понтификат, да градим мостове, а не стени. На 2 февруари Православната църква чества Сретение Господне. Преданието разказва за Симеон, когато египетският цар Птоломей II назначил сред 70-те преводачи на старозаветния текст на Библията от еврейски на гръцки език. На Симеон се паднала задачата да преведе книгата на пророк Исаия. Когато стигнал до глава 7, стих 14, помислил, че има някаква грешка, защото там е казано: «Девица ще зачене и ще роди син». Симеон се опитал да поправи думата «девица», но ангел Господен го спрял с думите: «Писаното е точно, затова нищо не поправяй. Ти няма да умреш, докато не видиш с очите си изпълнението на тези думи». Така след това, по внушение на Светия Дух, Симеон влязал в храма, когато донесли младенеца Исус. Той го взел на ръце и с пророческо вдъхновение извикал: «Сега отпускаш твоя раб, владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, което си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просветение на езичниците и за слава на твоя народ Израиля». Точно тези думи ще прозвучат в следващите минути в красивата музика на апостол Николаев Струмски и песнопението «Ни не отпущаеш». Ни раба Твоего, Владико, ни не отпущаеши раба Твоего, очи мои, спасение.
Преди да се разделим, ви припомням, че утре от 9 часа сутринта по БНТ-2 може да гледате неделната литургия, която ще се излъчи директно от Софийския митрополитски храм Света Неделя. А по БНТ-1 в неделя от 18 часа не пропускайте предаването Домът на вярата. Ето малко за него в следващите секунди. Всичко това, което излезе от нашото село, дължи на отец Георги. Той ми е чичу и той ме е подготвил за това служение. Духът на отец Георги Очегларци и днес напътства неговите ученици и последователи в мигове на изпитания и общение с Бог. С това се разделяме, но вие останете с програмата на БНТ. Ще се видим отново след седмица в 16 часа. Нека Бог да пази България!